Бавно водиш топката. Давай му топката сега. Ела тук зад мен. Айде сега с тебе, бавно водиш топката. Давай, лека си с хърчето. Давай, няма стъпли отгоре, няма стъпли. Бути си с хърчето напред. Точно така, давай топката на Гошко. Айде, заставаш на неговото място. Айде, Гоше, давай ти леко с топката. Давай леко.